Предстоят сериозни промени в Левски, обяви собственика на синия клуб Тодор Батков. Ще има среща за решаването на бъдещето, като постовете и структурата на управление на Герена все още не е ясна. Адвоката също не фиксира какви ще бъдат конкретните рокади. Нито съм приел за сега, нито съм отхвърлил оставката на Иво Тонев, заяви Батков. За сега на поста си остава и треньора Мито, въпреки грешките от мача със Славия. Единствен поста си със сигурност ще запази Константин Баждеков, който получи сърдечна криза след мача с белите миналата събота. Но поне на по-ниско и оперативно ниво действие явно ще има. Ще се решава дали Даниел Боримиров ще остане спортен директор, както и Дончо Донев, селекционер. Христо Йовов ще получи менеджерски пост. Въпросът е какъв точно. В същото време по селекцията действа стария екип Митов, Йовов, помощник-треньорите Линто Позаков и Мариан Христов, скаутът Кирил Вангелов, менеджерът Петър Заберски и други от техния ранг.